архимандрит Харалам Пиричев, чрез магистър Ilitum de Guptum Primi Italiani Gai Cornelius Rufus, Advocucio. О, достопочитаеми архимандрит Харалам Пиричев! О, уважаеми люди, събрани тук от неприходния поглед на древните камъни на Нове, ние стоим на свещената земя на Мизия, където някога легионите на Рим бяха бдително на Дунав. Днес ние сме удостоени с височайше присъствие. Почитаемият архимандрит Харалам Пиричев, наш уважаем гост, тръгнал от славния град Константинопол, фар на вяра и мъдрост, който грее по земи и морета. Архимандрит Харалам, вие, който служите като непреклонен пазител на Желязната църква Свети Стефан във великия град Истанбул и закриленик на българската общност, която се посвява под вашия благосклонен поглед, ви приветстваме. Вашето пристигане в Нове, този древен римски и византийски страж край Дунава, бележи момент на дълбоко единство и празник за нашия народ. Във вашата уважавана роля вие изтъкахте заедно нишките на нашата споделена история, въплъщавайки духа на великите патриархи и водачи, които някога са ходили по тези земи. Вие стоите като мост между древното и модерното, между народите на българския шир и вечния град Константинопол, където културите се сливат и диалозите на вярата отекват през вековете. Като председател на Желязната църква, вие сте подхранвали светилище, което е повече от конструкция от желязо и камък. Това е бастион на общност, вяра и наследство за българите в Истанбул. Вашето лидерство, пропил с мъдрост и състрадание, беше фар на надежда, напътствайки станото ви през времена на спокойствие и смут. Днес, когато отбелязваме вашето присъствие в Нове, ни се напомня за трайното наследство на нашите предци, които стояха на същата тази земя, пазейки границата на римския свят. Вашето посещение символизира подновяване на връзките, които не свързват с нашето минало, потвърждаване на споделеното наследство и празнуване на духовното пътуване, което продължава да се разкрива пред нас. Нека черпим вдъхновение от вашата отдаденост, архимандрит Харалам, като се стремим да отстояваме ценностите на нашите предци, смелост, мъдрост и вяра. Нека вашето присъствие сред нас днес укрепи връзките на нашата общност, вдъхнови сърцата ни с кораж и освети пътя ни със светлината на разбиране и състрадание. Почитаме ви, архимандрит Харалам Пиричев, за непоколебимата ви ангажираност към благодействието на нашия народ, за дълбокото ви разбиране на споделената ни история и за вашата визия, която е насочена отвъд хоризонта към бъдещето, което нашата общност е обединена, силна и решителна. Нека вашето пътуване до Нове бъде благословено и нека вашето лидерство продължи да бъде източник на сила и вдъхновение за всички, които търсят напътствие от вас. Ние стоим с вас, в сянката на историята, достигайки към бъдещето, изковано светлината на вашата мъдрост. Тази реч има за цел да почете приноса на архимандрит Харалам Пиричев и да символизира значението на посещението му в Нове, размишлявайки върху споделеното наследство и очаквайки продължаване на единството и силата в общността, на която служи. Добре дошли в Нове! Гай Корнелий Руфус, 14 февруари 2024. Milites, honoris, Italiani! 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 Milites dictum, primi Italiani! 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 Milites dictum, primi Italiani! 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 Запознайте с Ако тази древна кохорта, която е част
който е част от първи италийски легион, разберете, Най-голямо или удоволствие. италиани, 4 век след Христа, в християнския нов. Ако позволите само две думи да кажа на благодарност първо. Аз ще се продължи Гълче, скъпи приятели, войници. За мен е голяма чест и съм много развълнуван, че ми оказахте незаслужено за мен това високо внимание. Изключително много се вълнувам от присъствието ми тук, защото място, в което служа, и още повече годишнината, която тази година всички ние ще празнуваме и празнуваме в началото на годината, а именно 1160 година по откръстването на българския народ, чрез Свети патриарх Фотий, който е просветителя на българския род и лично кръстил Свети цар Борис Михаил Покръстител български. И става въпрос за войната на Мизия. Не случайно, може би, подготвяйки тържествата специално в Константинопол, в Цариград, в Истанбул, на това славно събитие, не случайно, може би, Бог отведе пътищата ми да мина и през Мизия, още повече през този древен град, това древно място, което е свързано с християнството не по-малко и още от времето на преди християнска нова римска, да кажем, империя. И за това свидетелствуват и мъчениците, които са в този край. Но по-важното нещо е, че духа е останал и вие като наследници на тези славни войни, просветители и мъдреци е останало и има български народ и нашата скъпа родина скоро се живее. Вече ви благодаря, нека Бог да благослови, да дава сили, да продължава да действа на нашите правоци и достойно да показвате нашата древна култура, която много хора подценяват, но когато човек дойде тук, наистина може да осъзнае, че ние стоим на един висок пиедестал и пиедестала не е само нашата вяра и нашата култура, но и нашата история. Беше благодаря за посрещането и за изненадата, която го направихте. Нямам думи, много благодаря. Живи здрави. Добре дошли отново в нова песен. Добре дошъл. Благодаря. Я да видим сега тук. На това, което представя нашата отчета, е реконструкция на 4-6 век. Това е късната античност. Региона вече не издържа така, както в Принципата. Християни са, както виждате. Виждам обаче знамената. Виждате знамената, да. Страхотно е това, че може да представим християнската армия на Рим. Двете знамена, едното разбира се... Това е на Стария Рим или на Новия Рим? Новия Рим, добре. Да. Едното разбира се знака на Константин. Да. И към младите войници. Свети Константин сънува този знак на небето. На другия ден го рисуват на щитовете и в битката с претендента за трона и негов братовчет той побеждава и става император на цялата Римска империя, след което налага християнство като официална религия. Вляво на един диптик от слонова кост е изобразен император Хонори, който държи точно този флаг с името In nomine Christi Vinces Semper, което на български е в името на Христа, бъдете победители за винаги. Нашата група участва в редица събития в цяла Европа и сега тук възстановяваме нещо, което през вековете е присъствало, опазало е границите на Рим, на империята на Византия. Успешно е пазила. Градът Нове е бил процъфтяващ епископски център и това малко по-късно ще покажем. За радост археолози преди няколко години намериха и гроба на Свети Лук, който за нас е голяма гордост и незаслужено е потънал в забвение. Но се надяваме... Аз не знаех, че той е от тук. Свети Лук от Нове. Аз имам приятели, които са кръстили него име в Солун, които са... По-късна история за Свети Димитър. Да. Последни на Свети Лук и дори на Суахили... А и Нестор е от Нове. Нестор не само за Свети Лук. Да. Даже на Суахили се казва Свети Лук от Свещото. Да, но така е.
Това е правилно. Така. Сега ще ви покажем епископския комплекс. Базиликата, която е огромна за Мизия, една от най-големите в българските земи. Те са само основните. След това ще отидем до огромна место, да трябва да има председателство. Заповядайте. Да се живи здрави у нас. Тръгваме след вас. Скута. Благодаря много. И след литургия да го ползвате. Аз ще го сложа да се ползва в Свети Стефан, преди да служи патриарха си. Именно за това. Много За благодаря. патриарха. Много мило. Ето и за патриарха една. Ето ще има и за патриарха една и така. Много благодаря. Ами аз се надявам, че вие един ден ще ни посетите и лично. Се казва, при благовремие тук в университета имаме някакви идеи. Така че живот и здраве. Първи приятел да мине към Българската екзархия. Бил е преподавател там, бил един от първите студенти. И иеромонах Неофит Рилец превежда от гръцки на църковно-славянски през 1848 година службата на Свети патриарх Фоти и аз се преведох след това на много български език по този повод. Така че ще се радвам много и сега тя ми е в колата. Румене. Дълго време Това е била администрацията, да кажем тук, така. Да правим прахъгъл са двете основни улици. Вие принципали си Кардо Максимум. Значи това е комплексът цял, който е светилището или храма, да кажем. Значи в последствие това вече е четвърти век. Това е първи век, втори век. Това е вече четвърти век и е малко на по-високо ниво. Сега ще го видите, може би е там, като отидем от по-високо. Да, тук ще минем. Реално виждате сводовете тук. Ето. На базиликата. Това, което искахме да ви покажем. Да. Тук ще се разгледа. Това е огромно нещо. Двора. Едно към едно. Само, че дали те са го вземали от тук и от тук са го вземали там, вече то е явно една и съща концепция, архитектура за... Новия холдинг от тук ли си взима? От тук си взима, Той трябва да бъде на стъпала според това, което е тази структура на направено. Това е храма, къде го клона, това е било. Те са имали точно едно такова нещо. Но аз си мисля, че това е мястото, в което е стоял или император, но също се правил за император или този, който го е представлявал в тази област. Креморската. Да. Рубене, после само самостоятелно да направиш снимка тук на това, на баптисериума. Даже може на стените да се качва. Патриарха. Това е службата КАТЕС на Свети патриарх Фоти. Проведен, а това е
Протоколите в вдигането на схизмата на Българската църква от 1945 година на два езика, т.е. оригиналите на гръцки и от благословението на Падоях на български. Да. Ще се радвам много. Бъдете здрави, беше много приятно. Бонжур, не. Italiani, italiani, italiani. Те са спяли там в едно специални стаи, там където минахме, в тази двора, при базилика в другата страна, имало стаи, където покойниците са нощували и са се хранили. Така че това е било едно от местата за поколение, известни в цялата империя. Ако това се счита, че е било Лотарната църква и тук е бил Светия престол, винаги след един Свети престол във всяка един храм винаги трябва да има частица от свети на мъчениците. Тоест не може да има храм, в който да няма частица от мъченически мощи и това доказва истинността на това, което казвате вие. От една страна, от другата страна за Свети Димитър. Свети Димитър, ако отидете в Солун, в неговата църква, там са изложени неговите мощи, мощи, които стават до днес днешни много чудеса. И неговите мощи възпроизвеждат благоуханно миро. И когато влезеш в храма, има една невероятна атмосфера и мироухание, така да кажем. Един невероятен аромат на миро. И между другото, на няколко пъти в годината това миро се събира. И самите му мощи ми различат. Аз имам такава частица от последното миро на течение. Но по-интересното е друго, че и Свети Лук и Свети Нестор, които са били ученици и сподвижници на Свети Димитър, исторически са се прославили именно заради това, че са защитили младия градоначалник, който не се поколебал за вярата си. И затова не знам дали знаете, че мощите на Свети Димитър са били в Търново. Не знаете. Те са били в Търново и след това са били върнати. Като
Тогава се казало, че са били като трофей, но това е било за благословение на българския род и не случайно всеки трети българин се казва Димитър България. Това е... Къщата на трибуна. Дали ще позволите да дадем благословение на среща? Разбира се, с най-голямо удоволствие. Не само с лицето, нещо като трябва. Лежите, това е кръста на Света София, да знаете. Който да бъде тук за благословение. Така. Как сте се умели да се Много силе и с много обществена енергия и натиск. И, за съжаление, сега кметът Ма- тръгна от японските